на 7,3, което е много висока трудност. Но бяха отчетени доста грешки. Само може да си представим каква оценка щеше да получи тя, ако беше изпълнила по-добре съчетанието си. Ами 3 да сложим за това разтваряне на краката, веднага оценката отива над 16. Да наблюдаваме и руската гимнастичка. Това е Ксения Семенова на 15 години. Прекрасно изпълнение на Ткачов, веднага последвало с обръщане 360 в стойка. Гингер. Отмят. Да видим с какво решение. Стреми се да изпълни салто. Делчев беше това. Стреми се да изпълни упражнението си почти в стойка, за да ни даде възможност на жури бе да и намалят от оценката. Много трудно съчетане, много трудно. Чудесен скок. Двойници с сгънато тяло. И успяхме да наблюдаваме в отборната надпревара. Невероятно се представи за 15 годишна гимнастичка, която дебютира. Бих казал отлично представяне. Беше наравно с лидерките на руския отбор. Много чисто изпълнено от скока. Залепна. Тя знае какво е направила, щастлива от изпълнението си. Да видим обаче каква ще бъде оценката, защото това е последната гимнастичка от финала на смесена успоредка. Да видим дали ще получи по-висока оценка от Стеляна Ништор, от румънката, която със сигурност взима медал, но дали ще бъде златен или сребърен, трябва да разберем всеки момент. Като чистота на изпълнение, рускината изпълни много по-чисто съчетанието си. Ето, това е новата европейска шампионка Ксения Семенова, 15-900 и първа позиция във временното класиране. Доста по-добре от Стеляна Ништор.